Здравейте! Днес е урок номер 5 от поредицата уроци по вокална постановка за църковно хорово пеене. Аз се надявам, че с помощта на предишните уроци вие сте освободили гласовият апарат, проработили сте, ако някъде има стягане, напрежение, и днес ще пристъпим към усвояване на нови певчески навици. По принцип, за правилното пеене е нужно да умеем да владеем диафрагмата, положението на ларингса, на непцето и резонаторите. Много е важно ние да умеем на слух да следим къде отива въздухът и внимателно да усещаме движението на нашето тяло, на мускулите на гръдния кош, на тазовото дъно, движението на ларингса, положението на непцето. Искам да ви покажа няколко примери, при които с слуха си да се опитате да различавате как звучи гласът, когато няма въздух, как звучи гласът, когато е затворен на непцето. Сега ще се опитам да изпея нещо без въздух, без повдигнато непце, за да се упражните в слуховото различаване на използването на правилна певческа позиция. Величаем, величаем Тя. Ако добавя опора в диафрагмата, би трябвало да звучи така. Слагам ръце на диафрагмата, там където е диафрагмата, поемам въздух. Величаем, величаем Тя. Така, сигурно вече звучи малко по-добре, но при това непцето е спуснато. Сега да опитаме лека прозявка и при тази прозявка, в началото на прозявката, вие ще усетите как леко се повдига непцето в самото начало. А след това, в продължение на прозявката, вие ще усетите как се получава един такъв купол въобще в устата. Да опитаме прозявка. Сега ще се опитам да изпея същото нещо с леко повдигане на непцето в началната стадия на прозявката. Имаме опора. Надявам се, че чувате разликата между първото, второто и третото изпълнение. Целта на нашите занятия е не да постигнем оперно пеене. При нас в естетиката на църковното пеене
Не е нужно такава сила на гласа, че да има чуваемост на третия балкон на Софийската опера. За нас е нужен един красив, естетически вокал и съответно здравословно използване на гласовия апарат, защото е много голямо напрежението при църковните служби. И за да можем да издържим такова напрежение, следва да умеем правилно да пеем. Ние използваме само първата част на прозявката при певческата позиция. Защото отварянето на високото непце, това е вече висока певческа позиция, която има при оперното пеене. Примерно нещо такова. Аз не считам, че последният начин на звукоизвличане е подходящ за църковно пеене. И затова ви препоръчвам именно третият начин на пеене с леко повдигнато непце и извеждане на вокалите напред. Има едно упражнение, което може да опитаме за усвояване на правилна певческа позиция. Може да сложите пръстите си тук около синусите и леко да настрани, да разтеглите кожата. Така да подишаме малко. Усеща се една лекота. Все едно, че вдишаме аромат от прекрасни цветя или любимите ни корабийки. Така, в това положение упражнение номер 1 е Да, допитаме. Целта е да не е от гърло, да не се възпроизвежда от гърло, а едно спокойно, абсолютно отпуснато състояние на ларингса и само от въздуха, който излиза напред. Извинявайте. И упражнение номер 2 е същия звук мънкане, така да се каже, с движение нагоре и надолу по височината на тона, но при това включваме и въздухът. Тоест, за да отиде тона нагоре, да изпеем по-висок тон, подаваме въздух от диафрагмата, от коремната кухина, подаваме въздух и естествено по този начин звукът се повишава. Повишаваме не с стягане на гърлото, а с подаване на въздух от мускулите на тазовото дъно. Пеем, така да се каже, на върха на въздуха. Той ни носи отдолу, а ние пеем отгоре, като в морето, все едно, че на вълни те се носим. Така, аз ще покажа упражнението и след това заедно ще го изпълним. Опора. Така, същото ще направим заедно.
нагоре подаваме въздух, а надолу отпускаме въздуха. Първо нагоре и после надолу от този тон. Това беше последният открит урок. Ако имате желание сериозно да работите върху усвояване на нови вокални навици, аз ви предлагам индивидуална работа. Тъй като не е възможно с общи теоретически знания да усвоим нови начин за употребяване на нашите мускули, на гласовия апарат. Затова, ако имате желание, можете да ми изпращате видеозаписи на ваше изпълнение, за да можем в лично общуване да обсъдим, ако имате някакви проблеми, въпроси и така нататък. Очаквам в коментарите да оставите своите заявки, да напишете в Telegram или в Viber вие желаете да се занимаваме. Очаквам ви в продължение на 7-8 дни. След това аз ще закрия достъпът до тези уроци и ако има някакви въпроси, тогава ще записвам видео. Надявам се, че беше полезно за вас такова едно теоретическо въвеждане в областта на вокалната постановка. Желая ви всичко най-добро!